Майчина сълза. Зарумоля дребен есенен дъждец. Жълтият листак в градината светна. Големите гроздови зърна под лозницата набъбнаха и кожицата им взе да се пука. Наведе моровото му Димитровче цветове на търкунатото в шумата пукнато гърне. Сви се малкото птиче лястовиче в дъното на гърнето и затрепера от студ и мъка. Всички си отидоха. Отлетяха на юг неговите две сестричета. Изгуби се майчицата му в топлите страни. Кой ще го стопли в тая дъждовна нощ? Оставиха го само в дъното на гърнето, защото беше закато и не можеше да лети. През лятото избухна пожар в къщата, под чиято стряха майка му беше свила гнездо. Докато старата лястовичка смогна да грабне рожбата си от огъня, един въглен падна в гнездото и парна лястовичето по дясното крило. Голото пиле примря от болка. Когато се свести, то видя, че се намира в ново гнездо, а над него седи майка му с клюмнала глава. Най-напред се опита да раздвижи крилца, но не можа, защото дясното изгорено крило беше изсъхнало. Търкулна се лятото. Потъмняха гроздовите зърна. Пукнаха се пъпките на димитровчетата в градината. Почнаха да се събират лястовичките по телеграфните жици. Те се готвеха за път. Жиците заприличаха на броеници. Една сутрин старата лястовичка смъкна своята саката рожба в градината и рече: „Мило дете, ние днес ще заминем на юг. Ти не можеш да летиш, зато и ще останеш тука. Ето в оной гърне съм ти нагласила мека перушина. Там ще лежиш. А когато огладнееш, излез навън и си клъвни нещо. Цялата градина е зарината с плод. Виж какво хубаво Димитровче е склонило чело над входа на гърнето. Ти не тъгувай, напролет ние пак ще се върнем. Благодаря, майчице, дето си се погрижила за мене, промълви сакатото и за да скрие сълзите си, навря главицата под крилото на майка си и притихна. Всички си отидоха. Занизаха се мрачни дни. Заваля дребен дъждец. Наквасеното Димитровче тежко отпусна цвят над гърнето. Една дъждовна капка се търкулна по най-долния листец на цвета и се нагласи да падне. „Ах, колко съм уморена!“ въздъхна тя. „Откъде идеш?“ попита любопитно лястовичета. „Остави се, голям път изминах. Ида от Великия океан. Там се родих. Аз не съм дъждовна капка, аз съм сълза.“ „Сълза ли? Каква сълза?“ надигна се тревожно лястовичето. „Майчина. Историята на моя живот е къса. Преди 9 дена уморена и насълзена лястовичка кацна върху мачтата на един голям океански параход. Аз стоях в дясното око на кахърената птичка. Океанът ревеше. Духаше силен вятър. С немощен глас продума лястовичката на вятъра: „Братко ветре, когато ходиш на цвета, ако минеш през България, отбий се при моето сиротно пиле и му кажи да се пази от черния котак, който се върти в градината. Забравяй да поръчам на рожбата си, когато тръгвах. Кажи му още, че моето сърце е съхна от мъка.“ „Къде е твоето лястовиче?“ попита вятърът. „Остави го в едно пукнато гърне, търкулнато в градината, където цъфтят морави димитровчета.“ Додето изрече тия думи старата лястовичка, аз се отроних от окото й. Вятърът ме грабна и ме понесе на цвета. 9 дена летях. Ето сега паднах на туй цвете. Колко съм уморена. Искам да капна и заспях. Сърцето на сакатото лятовиче се обърна. Стана бърже, отвори човка и пое от малялата майчина сълза. „Благодаря ти, майчице“, прошепна то. Легна си в перушината и заспа, затоплено от сълзата, сякаш беше под майчините си криле.